Отборът на средно училище Йоан Екзарх Български спечели общинските ученически футболни игри за 8-10 клас. Финалният матч срещу тима на средно училище Панайот Волов предложи много атрактивна и оспорвана игра с 5 гола. След три полувремена по 15 минути победата с 3-2 гола бе за футболистите на хуманитарната гимназия, а тези на първо основно останаха с сребърните медали. Естествено, че сме изключително доволни от златото. Мисля, че заслужено ставахме първи, след като във всички мачове доминирахме. Много добре изграден отбор, господин е много доволен. Мисля, че заслужено се поздравихме с златото. Това е труда на момчетата, които положиха по време на турнира, за което мога да им благодаря. Играха, дадаха всичко от себе си. Организацията е доста трудна, но като има много голяма разлика между учебния процес и състезанието. Да, че сякаш мотивирани са, имат желание да се представят. Трябва да са мотивирани, защото тук имат, може би, да ги забележат и да играят в някой отбор, да ги вземат, нали, по-голям. Третото място завоюва отборът на природо-математическата гимназия Нанчо Попович. Футболният турнир е част от програмата на ученическа спортна школа Ханкрум за тази годишните ученически спортни турнири. Доволна съм и тази година нивото, особено при тази възраст, беше високо. Имаше само един мач с голяма голова разлика. Отборите бяха 8, с един повече от миналата година, ако не се лъжа. Момчета показаха, не са много хъз за борба. Вчера на единия полуфинал се реши с дуспи. Така че момчета се личи, че тренират не само в училище, а и в спортните клубове. Това се вижда по начина им на игра, по системата на игра. Тук, както виждате от съдийската колегия футболната за зона Шумен, колегите са погрижили перфектно за провеждането на първенството и оцениха това колко добре се представят момчетата. Предстои областното футболно първенство, първенеца от което ще има право на участие в зоналните и съответно държавните финали.